Дами, дами, господа, относно нещо, което съм видял и в миналото, той без да го видя го знам, относно какво съм чул по медии, които са поканени, съвсем свободно всички, по правилен начин, кой какво е казал, в коя медия е казано, кое радио, в коя по-малка медия, в кой дневен, кой вестник, също и примерно е пуснато и публикувано в интернет, спрямо пък медия, пък всяка политическа партия си има собствена медия, собствено, как се казва изречението, е съвсем нормално, кой какво е казал, това не го коментирам. Просто знаете едно, никога не спекулирайте с политически партии, когато споменавам някакви стари. Е, сега мога да ви кажа, че аз съм бивш за демократ за силна България и част от себе си. Също и съм бивш за движение България на граждан, който е НДСВ. Така. Бивш съм за ГЕРБ. За Националния фронт за спасение България съм бивш. Бил съм само член и съм сутерил членство, защото в мен се ориентирах, че няма как от център дясно да си център дясно ляво и не е политически сериозно като член, пък и с мое минало. Допълнително мога да ви кажа какво то се по този начин така се движа правилно и се раззявам правилно. Но относно някои хора, които да спекулират това нещо, което съм казал, нямате нищо общо с никой, там където е частно, и да използвате всякакви методи с богатия ви речник и да си вменявате какво съм казал и да си мислите, че се отнася за вас, това означава, че вие по принцип гледате много медии, живеете много във филми, музика и много, много се взирали във всяко нещо и трябва винаги Алекс Оя Томсън и аз, все пак господин Търнайдо, да знаете, че всяко нещо, което съм го гарантирал в миналото, аз ще го направя, но не в такива обстоятелства и такива условия. Просто здравето ми на първо място и естествено да съм здрав, относно кандидат служител, така го казвам, защото доходите ми са така, че доста е смешно за 500 евро да стигнат до 1000-1500 евро спрямо доходите ми, няма никакъв смисъл, защото ако го правите по този начин да му усъкатите, не се борите с историята на територията на България и извън територията на България спрямо развитието, наследство, не наследство и така нататък, защото аз съм мой принцип, че моето бъдещо семейство ще бъдат на заплата и бонус. Това не повече. И ако нямам възможност да ми закупя жилище, да им помогна, толкова мога. Това е всичко добро. Това е за когато аз създам семейство, така. Всичко добро.